транжирането не е само отделяне на месото от закланото животно, една от най-важните части на кулинарията. В наши дни се различават няколко вида транжиране на трупни меса, на порции, на късове и на строго определени порционни парчета. Показно на занаята направиха 14 майстори-транжори, които премериха сили в състезанието «Майстор-месар», организирано от Асоциацията на месопреработвателите в България. Надпреварата беше част от дните на българското месо по време на 15-то национално животновъдно изложение в Сливен. Какво представлява транжирането? Оформянето на мускулна група, без кос. Нали, тук са дошли добри колеги, които могат и са добри в двете неща, в обезкостяването, транжирането и подготвянето на заготовка за готов продукт. Транжорите не само се надпреварваха с часовника, но бяха изправени пред предизвикателството да покажат прецизност и умения в обработката на агнешко, пилешко, говеждо и свинско месо. Независими съдии оценяваха всеки индивидуален състезател според техниката и цялостното завършване на продукта. Част от журито беше и Ангел Найденов, спечелил първо място по обезкостяване на говеждо месо на световното първенство в Белфаст миналата година, включен и в световния отбор по транжиране. Занимава се с занаята от 8 години. Нашите пра дядовци, родители, ако са били касапи и транжори, са оставили нещо след тях и така мога да кажа, че българите, всички българи като цяло, като транжори и обезкостовачи, са на много високо ниво, изобщо като цяло, в цял свят. Нали, сега контактувам с българи, които са в цяла Европа и не само в Европа, Северна Ирландия, Исландия и в конкретните заводи българин, нали, българин си е най-добрия. Нищо, че има различни националности. Нали, поляци, румънци, словаци. Насякъде сме се доказали, сме взели максимума, който може да се вземе. Ангел Найденов казва, че наблюдава най-вече качеството на транжирането, а не толкова бързината. Ако човек има желание, може да се научи за по-малко време, отколкото е нужно. И с гледане, с питане, с едно голямо желание. Това е основното, да се учи с разбиране, да се мисли, не да се работи механично, да гледаш от някой какво прави и да го повториш и да си мислиш, че се научил. Не, не си се научил. Може да си го направил много добре, може да си го направил перфектно, но си направил една част перфектно. Трябва да има мисъл. Всяко месо има специфика. При транжирането на свинското, например, съществуват 9 основни части, на които трябва да се нареже трупа на прасето, сред които глава, врат, котлет, гърди и плешка. По съвсем друг начин се транжира телешкото и говеждото месо. В момента у нас най-предпочитана е северноамериканската система на транжиране. Тук в България преминаха първите 5 години от практиката ми. Имам 2 години. Се усъвършенствах наистина много на телешкото в Англия. Там се усъвършенствах и взех максимума, който тук не го бях взел. Нали, доизпипах така нещата. Моето най-голямо удовлетворение е, когато намеря някой ученик с голямо желание да го науча, да пита. Когато пита, значи има по-голям интерес и съответно аз му обръщам максимално голямо внимание. Ангел и други участници в състезанието имат идея за създаване на частно училище, където всеки желаещ може да изкара курс по транжиране, за да подобри нивото си дори и в домашни условия. А страстта на майстора в момента е при говеждото месо. Не е правилно да кажа това е по-доброто месо, това е по-добрия начин, защото вече по лични предпочитания някой предпочита пасечни животни. Има хора, които предпочитат животно за мляко да го заколят и да го ползват за месо. Това е чисто личен избор. Сега търся нови, интересни стекове, креативни, максимално малък брой да направим, примерно от едно животно. Вившия пилотаж е говеждото, нали, като обезкостяване е най-трудното. Има определени части от говеждото, което са най-трудни като цяло мускулатура във всички животни, независимо какво се работи. Това е най-трудното нещо и виш пилотаж вече като готов продукт има най-много видове стекове. Има примерно над 100 вида стекове. В четирите категории месо бяха избрани по трима победители. В следващите месеци те ще се обучават и шестимата най-добри ще съставят националния отбор на България по транжиране. За първи път нашенците ще се състезават до година в Сакраменто в Съединените американски щати на световното първенство по транжиране.